Отново смърт на пътя. Двама младежи загинаха в София, пресичайки на пешеходна пътека, пометени от кола. Управлявана с висока скорост от 18 годишно момче. Пътен инцидент по чудо се размина без жертви и пострадали, след като кола се качи върху подлеза на метростанция. Трагично обаче завърши инцидент в морето край Китен, където двама рибари се обърнаха с лодката си. Единият беше спасен, но другият загина. Подробностите от репортерите на BTV, първо към Ивелина Драгнева и трагедията на столичния булевард Сливница. Ивелина. Здравейте, 18-годишен младеж с книжка, получена едва преди около 2 месеца и половина, предизвика трагедията тук на булевард Сливница. Малко по-малко от денонощие ще ви покажем и каква е ситуацията тук в момента. Виждате, има протест, хора, които са гневни от случилото се преди няколко часа, са се събрали тук и блокираха движението. Очаква се това блокиране да продължи още около 10-15 минути. Не се допускат никакви автомобили, не се допускат дори и автобусите от градския транспорт. Това, което знаем с нощи от записи от видеокамери, става ясно, че 18-годишният шофьор е шофирал с много висока скорост. Това показват записите. Той удря двамата пешеходци и ги убива на място. Става въпрос за момче на 22 години и момиче на 24 години, които са били заедно. Ето хронологията от случилото се. 0 часа и 19 минути. Камери на булевард Сливница засичат автомобила на 18-годишния шофьор. Според разследващите, скоростта е много над ограничението от 50 км в час. Следва удар. Поглеждам в лявата част на шосето, имаше труп на дете. В смисъл момиченце най-вероятно. Шока е ужасно голям от това, което сме видели. За жалост, впоследствие разбрах, че два човешки живота са отнети. Две дечица. Загиналите са пресичали булеварда на пешеходна пътека и светофар с мигаща жълта светлина, когато автомобилът връхлита. По данни от разследването, тялото на момичето се озовава на тротуара. Тялото на момчето на 300 метра от мястото на удара. Свидетелите на трагедията са няколко. Гледката беше много гадна, но имаше по пътя дрехи, обувки, беше много, много страшно. Нямаше нито спирачен път, нищо с момчето е било влачено, нали, от колата долу, чак долу до Константин Велишков. Според хора, които живеят близо до булеварда, е било въпрос на време да се стигне до трагедията. Просто тук е писта, особено вечерно време е пълно с мотори и автомобили, които префърчат 100-150, наистина не преувеличавам. След катастрофата предницата на автомобила е в това състояние. Виждаме, че при удара са се активирали и въздушните възглавници на автомобила. Прави ни впечатление също така, че на задния прозорец на колата има стикер с надпис «Млад шофьор». Екипът ни потърси близките на 18-годишния водач. Доведената му майка Таня отказа да коментира трагедията. Айде, ако обичате, моля ви се. Майка на момчето ли? Не съм никаква. Какво? По принцип, няма какво да ви казвам. Младежът има книжка от февруари. До сега няма нито актове, нито фишове, посочват от МВР. На шофьора са извършени тестове за алкохол и наркотици. Съответно са отрицателни. Същия задържан в трето район. По случая е образувано досъдебно производство. И така трагедията на булевард Сливница предизвика гнева на хората и те се събраха на протести преди броени минути, блокираха движението тук. До мен е Георги Тодоров, един от организаторите на този протест. Какво е посланието ви? Какво искате да кажете? Аз съм домоуправител на входа, който е непосредствено от този опасен светофар. За съжаление, по-късно днес разбрахме, че момичето, което беше убито, заедно с приятеля си живееха в нашия вход. Изключително сме покрусени всички. Настояваме за действие незабавно от страна на общината, на МВР, на държавата да се вземат незабавно всички необходими мерки за този опасен булевард, защото тук е една писта, по която нощно време не работят светофарите, няма абсолютно никакви камери за контрол на скоростта. И нощно време е един път за убийства. Отделно от това настояваме незабавно законодателната власт в България
да предприеме такива мерки, че да контролира младите шофьори, да ограничи тяхното право да използват МПС-та, така че да се контролира нормалния живот. Защото на този светофар всички ние имаме по една лична трагедия вече. Моята съпруга преди години беше блъсната на този булевард. Имаме съседи, които са блъскани. Всеки един от нас и всеки съсед почти в квартала има. И това положение е непримиримо. Благодаря ви. Благодаря за този разговор. Знаем, че 18-годишният младеж е задържан за срок от 72 часа по вдигнато му обвинение. В сряда се очаква съдът да реши дали той да остане окончателно в ареста. Ивелина Драгнева за трагичния инцидент в София.